9 август – пълнолуние в енергията на безкрайния успех. Днес небето и числата говорят в един глас. Имаме пълнолуние с моментът, в който лунната светлина разкрива всичко скрито, и числото 8, което носи вибрацията на безкрайния успех, изобилието и вътрешната сила. Осмицата е символ на баланс между духовното и материалното. Тя е напомняне, че истинският успех идва, когато сърцето и умът работят заедно, а действията ни са в синхрон с нашата истина. Пълнолунието е време на освобождаване и завършване. Днес можем да пуснем тежестите от миналото и да оставим място за новото, което иска да влезе в живота ни. Специален ритуал за 20:08 тази вечер. Точно в 20:08. Застани пред огледалото, погледни се право в очите и повтори 8 пъти с пълна увереност и вяра. Аз заслужавам великото. Моята сила е в моите действия. Аз съм магнит за успех, пари и възможности. Докато го правиш, усети думите, сякаш вече са реалност. Вдишай дълбоко след всяко повторение и се свържи със собствената си енергия. Представи си, че огледалото отразява не само лицето ти, а и бъдещия ти успех. Днес се запитай. Какво вече не ми служи и е време да го пусна? Къде в живота ми е време да вляза в баланс? Готов ли съм да приема успеха, който заслужавам? Какво да напишете в коментарите? Едно нещо, което освобождавате днес. Едно желание или цел, която искате да ви се сбъдне с енергията на тази дата. Вашето лично утвърждение за успех. Пожелание от мен за теб. Нека тази осмица бъде началото на нов цикъл за вас. Цикъл на кураж, изобилие и радост. Нека пълнолунието освети пътя ви и всяка стъпка напред да е със силата на вярата, че заслужавате най-доброто.